Здравейте хора, аз съм ОБГ и започваме. Това е ревю на Select PvP. Серверът е доста хубав. Има минигеймс, има Kit Battle, Oit и Cover Match. Има Create Word. Аз почна да правя клипа малко по-рано и свана яката. Това един пич ми даде малко кейове и сега реших да ги отворя по време на клипа. И какво ще ми се падне? Така. Нищо, добре. Enchant Apple, което е... Да, Golden Apple, една Golden Apple. Който се падна сега. Това е нищо. И какво имам сега? Спалнек, което е на Villager, добре. Скоро може би ще направя Tomboy тук. Така, има Jump на спална. Ще покажа някои варпове. Warp Battle Dome, който е нов варп, който Connect направи вчера. Хората тук гледат, а пък той телепортва хора вътре да се бият, като им казва какво да носят в себе си. Warp SMS 4250, така. Натура 480, всички рангове са за винаги. VIP 240, Creeper плюс е 12 лева. Има скин сет и го има само ранг Creeper плюс и нагоре ранковете. Включително ранговете от екипа. Creeper само. Също Creeper плюс има Gotti Fly и ник. А пък Creeper има Fly само. Така. Добре, още нямам топ. Warp YouTuber. За станете ютубър ви е нужно да имате 150 съба. Трябва да снимате клип всяка седмица. Един-два клипа. Да, направите първа ревю и после лиската ранг, да. Това пише. Да. И тук какво има ранг. Така. Warp. Potion Shop има. На спална, който е. Warp. Който гледаме. Warp FPS, знаете колко представлява горе-долу. Има го доста сървъри вече. Ендът е построен доста яко. Също е правен от It's Connect. Апито ще е в описанието. Сървър има Facebook страница, която линк също ще бъде в описанието. It's Connect има и канал, който също ще бъде в описанието, може би. Аз тук съм хелпър, заедно с други хора. Оправих се бъга с никовете, да може да влиза докато някой ник е вътре, влезе по два ника. И вече пробва някой да влезне, ще му пише не пробвай да хакваш, бе, ти е майката. Друго какво се оправи? Не мога да видите с проксита. Така. Warp Free. Да, има Free Iron Set цел. И тук Free Match. Така. Тук има картофи Free. Ако гладнете, може да си вземете. Така. Warp Shop да го видим горе-долу. Така съм главното Warp, да знаете. Така. Продава спаунер, без спаунер. Трябва да взекате админ, за да ми направи спаунера. Да, всичко не е по-точно, защото няма други админи. И ето какво се продава.
да се продава 16 честа за 150 е малко ефтино. Добре. 16 за 400. 1 лек за 100. 1 лек скоро 6. Не знам, съм давал да има бъгове някакви. Така. Експит видим какво има на него. Не знам ходи да видя. Евент са всеки ден в 8 часа. Добре. Тук също може да имате храна. Warp. Кой видиме? И не знам го да кой ви кажа. Ще ви кажа какво ми. Сръбъра е, да, срез. Знаете. Така. Добре, така. Имаш хубави евенти. Друго знам какво да кажа. Ако искате да види нещо така, ще има IP в описанието, както казах вече. И бай.